се включа малко по-късно. Сега стигнах точно на работа. И днес имам тренировки с децата. Сутринта тренирам ги за тренировка по тениса. И след тренировката имам кормуване. Ще ви взема с мен. Не знам дали ще мога да снимам. Най-вероятно не. Но днес като цяло е по-така почивен ден. Имам повече да пиша, да уча, да чистя вкъщи разни неща. Но все пак може да ви снимам нещо по-интересно. Защото все пак е влогмас, трябва да снимам всеки ден. Груповата тренировка и сега чакам да ме вземе моя инструктор. Аз той ми звъня, добре, трябва да дигам, знам за нас. Така, сега се прибирам в къщи и мисля да отворим адвент календара. Това е авченчето. Та обядвах и сега ще си, нали, ще отворим адвент календара. Елате да го отворим. Днес е ден 2. То е там, сега ще го взема. И ден 2 също беше нещо по-голямо, мисля, че. Ето го адвент календарчето. Значи ден 2, не мъничко е, ден 2 е тук. Така, това е такава гъбичка за нанасяне на пълнителни такива. Да, това беше. Мисля си, че няма да я ползвам, но я ползвах доста. Смисъл, аз по принцип нямам фондютен, не ползвам. И наскоро си купих един околоочен коректор, мисля, че се бъде. И мисля, че само него съм ползвала така повече с тази гъбичка. Така че там. Сега ще ви покажа кутията. Момент. Така, ето това е кутията, реално малко тук. Да, ето така, това е кутията, в която сега вътре съм ви сложила едно малко подаръче от първия ден. Подаръче е изненада. И вътре в него, нали, има нещо мъничко и слабичко, което тази кутия до края на влогмаса ще я напълня с неща. И на края на влогмаса човека, който е написал най-много коментари общо под всичките видеа от влогмаса, ще спечели тази кутия безплатно. Вътре не знам какви неща ще има, но ще са много подаръчета. Така че да, ако искате, нали, да спечелите тази кутия, трябва просто да оставите коментар под видеото, за да може да бутаме алгоритъма на влогмаса. И благодаря на хората, които оставят коментар. Та сега ще ви покажа какво ще правя в следващите няколко часа. Ще почиствам вкъщи, защото е събота. В събота се чисти. После имам да седна да направя едно тези зъби. Трябва да ги оправя малко. И после ще излезна, понеже ще потренирам и ще ви взема с мен. И това ще е общо за днес деня. Надявам се днес да кача по-рано видеото, защото вчера поради технически грешки го качих към 8 и много се ядозах. Но днес ще го кача по-рано. Така, сега седнах. Имам да пиша някои неща и да оправя на тук календара черепата череп на месец, че е минал. И трябва да отпърнем на последния месец. И сега мисля да си направя нещо като преди, не знам дали съм казвала, правих планер, с който си планирах времето. Ето така изглеждаше, сега ще ви покажа, че това е от 2020. И в началото, примерно април месец съм го почнал, тогава беше карантината. Това имах доста свободно време, това бяха страничките. Имаше най-различни неща. Има, мисля, че филми, които да, които искам да гледам. После това е май месец. Доста, доста си бях рисувала вътре. Филми, които съм гледала. А това е много готино. Mood Breaker. Доста, доста сладичко. О, това е много добре съм го направила. И тук вече малко не съм, съм приключила с... Това съм се нарисувала следващия месец. Нещо съм тръгнала да правя. Но
до там. Така че мисля на ново да го почна за този месец. И ще видим нататък как ще... Тратка ще направя това, което искам. И то ще е за тренировки план. Знам дали съм ви показала, си правя авокадо си разтаковам, обаче не мога да му намеря саксия и просто да приживам на нещо, може все още. Може скоро ще му намеря саксия. Ми вероятно ще започна да го правя това и ще ви сложа да гледате се едно. Така, значи, ето с това ще излезам. Ще тичам рано днес, днес е сълта. И да, ще се обича нагоре нещо. И обаче да си взимам една раница, вътре слагам мартелките и отивам на стадиона. Това е. Да. Реално имам да тичам около час на стадиона, после се прибирам, не знам дали ще мога да държа. Но, да. Това съм си измислила да правя. Така. И взимам книжката. Ще чета по време. Между това е новата книга, която чета. Не знам дали някой от вас чела и дали на глада, но това е последната част, но това е предисторията. Значи изтичах 10 обиколки на стадиона. Добро начало, това бих казала. И мисля, че моето тичане започва от днес. Последно съм тичала толкова. Се отичала съм, ама много давно. Откакто спрях с тениса, просто ходя само на фитнес. Обаче само с фитнес просто не става. Така че да, ще направя малко стълби, ще се разтегна и ще си ходя.